Когато живеех тук, нямах търпение да избягам. Сега, когато се връщам рядко, имам чувството, че времето тук е спряло, но в същото време аз съм друга, градът е друг. Усещам, че имам нужда да се връщам, за да си напомням коя съм и къде искам да отида. Тук съм за няколко дни с Велека. Много носталгични мисли, както всеки път. Този парк го помня, когато беше абсолютна джунгла. Събирахме се тук, имаше една единствена улична лампа, която работеше. И всички се събирахме под нея, за да играем на хек. Беше страшно да се минава, а сега е едно райско местенце си стана. Чувството е много странно, защото наистина много години съм искала да избягам от тук. Не се чувствах на мястото си, особено като тинейджър. Градът ти става малък. Сега ми носи спокойствие. Също ми е доста непознат и, например, страх ме от бездомните кучета, страх ме от вързаните домашни кучета, защото тук се случи 2 пъти домашно куче да ни нападне, понеже стопаните не са особено отговорни. Нещо, което в София по-трудно става, или поне в тези паркове, в които ходим ние. Да съм тук с Велека също е много специално, защото през цялото време, в което се помня и живеех тук, исках да имам куче и винаги съм си представила как ще го разхождам точно в този парк. И имах даже една книжка, която бях купила, за да може, ако видя на улицата куче, с което да си паснем, да мога да го прибера. Бях и зашила и мидичка, а Велека намерихме на морето, така че си е специално също. Но да, определено преоткривам града. И то по един много по-добър начин, отколкото го оставих. И понеже в реалният живот не всичко върви по план, не успях да снимам доста от нещата, които исках да ви покажа. Ще бъдат за следващия път, но ще ви взема с мен, понеже тръгвам сама от Ямбол с Велека. Вали дъжд в цялата страна. Велека изведнъж отскоро започна да повръща в кола. И понеже ми е притеснено, ще ви взема с мен да ми правите компания. Сега трябва да заземим апартамента, защото ще се връщаме чак за Коледа. Така че сега ще направя един списък и да стискаме палци пътя да мине добре. Back to where I started from, the only place that I call home. 17 around the bend, drinking with my old best friend, listening to the radio. I thought we'd stay until the vintage.
Perhaps I thought they would have changed the name by now. The owner, someone else anyhow. That's where I saw Jenny first. Then I think I almost burst. I heard that she's a doctor now. She got out of this place. It wasn't always right, but it wasn't all that bad. This was all we had. The way I see it now, I always feel so free. I guess this town's still a big part of me. I wish I could have seen this all with you, but you're out somewhere else. Натоварени сме и потегляме. Студено ли ти е сега или какво? Или ти е страх? Ако случайно повече не се включим, благодаря, че гледахте до тук. Ще се видим другия четвъртък. When I see it now, I always feel so free.